Познавам играта на Спартак Варна. Отборът не е за подценяване, каза Цанко Цветанов. Това е първата игра на виолетовите пред собствена публика за тази година и очакваме наистина да зарадваме феновете. В интерес на истината, като чуеш Спартак Варна, въобще не трябва да се говори за подценяване. Традиционен съперник на Етер през годините и в А група и сега в Б група. Временното класиране няма никакво значение. За нас и за нашия отбор е важно ние как ще играем. Не ни интересува срещу кого играем. Все пак имате наблюдение върху Спартак Варна, предполагам? Имам наблюдение върху Спартак Варна. Спартак Варна е отбор, изграден от опитни футболисти и вече и с нов треньор. Така че те предполагам, че ще направят всичко възможно и ще дойдат да искат да ни попречат, да спечелим победата. Моята цел е да направим Етер 1924 водещ отбор в страната, допълни Цветанов. Още един-два пъти ми се е случвало да бъда старши треньор. Това е през годините. Като цяло нашия отбор се представи на добро ниво, така че аз през цялата среща не съм имал единствено имах притеснение или единствено се чудих кога ще отбележим гол, за да спечелим. Това беше единствената мисъл, която ми минаваше през ума по време на целия матч. Интересно ми беше да видя какво е нивото в Б група. За съжаление, аз съм разочарован от това, че само един отбор искаше да играе, а другия искаше да руши. Обаче явно, че такива са традициите в нашия футбол. Научен съм и веруйте ми да излизаме, да играем добър футбол, атакуваш футбол и да търсим победата. По традиция, преди всеки матч, ръководството на клуба представя по един футболист от новите попълнения в отбора. Този път старши треньорът Цанко Цветанов запозна медиите с 33-годишният Христо Господинов. Имам опити в А група и в Б съм играл. Дойдох тук в Търново от идеята, че отбора има амбиции за връщане в А група и се надявам да помогна с игрите си. В отбора настроението, колектива, всичко е на едно добро ниво. Организацията също бих казал, че е на добро ниво. И мисля, че на отбора на Етер му приляга за връщане в А група. Не срещам трудности до сега в отбора и при адаптацията, заяви Господинов. Мисля, че наистина, ако вкараме един ранен гол, така играта ще ни тръгне и ще мога да зарадвам и феновете с една приятна игра. С адаптацията в Велико как се? Нямам никакви проблеми. Чувствам се доста добре и се надявам да успеем да изпълним целите, за които сме се събрали. И за напред Етер да е в А група и постоянно да се повишава нивото. За първи път клуба пуска абонаментни карти за феновете, които искат да посетят всички мачове на отбора през полусезона. Тяхната цена е 18 лева.